Вяваш. На стената вяло да е. Не през вратата, Кокондрелос. Голямо е, голямо е. Да. Ага. Сега ще дам близък план, разтакова я да я виждаме. Ми е така и направи. Туруру. И един кадър в огледалото. В огледалото се вижда чудесно. Браво, Богдана, добре изглеждаш балеринска роба. Иц! Абе, и аз се обърнеш ли веднъж да видя дали ще ти падне на главата? Да, ще ти падне. Добре. Нещо друго? Я направи някой от тия скоците. Това, който съм пошествах. И я да те видя в огледал. Още по-високо и по-крака. Не мога по-високо. Добре, дай някой от другите. Той е с обратен. Майка ти ще се гордее с теб. Моля? Майка ти ще се гордее с теб. Нещо умно? Не е това, което си мислите.